В горния десен ъгъл на страницата на продукта се намира иконката Демо. От нея може да свалите и запаметите програмата за спедиторска дейност на избрано от вас място във вашия компютър. Изчакайте файла да се свали, след което с двойно кликване в прозореца за download стартирайте инсталацията. Следвайте стъпките на инсталационния помощник до приключване на инсталацията. Иконата на информационна система Speditor 4 вече се намира на вашия работен плод. При започване на работа с програмата, въведете паролата за достъп до системата. Желаем ви ползотворна работа с информационна система Speditor 4.